вечер, господин Младенов. Добър вечер. Много се радвам да ви чуя. Ние правим предаване за големия български просветител и будител Марко Цепенков. Не знам дали имате възможност да ни гледате, но преди да започнем разговора с вас, да ви попитам какво пише за Марко Цепенков в тази злополучна енциклопедия. Както и за всичките, те са представени като македонци, а не като българи. Да. Това е основното. Аз ви поздравявам за така вашата гражданска доблест и за вашето силно българско чувство и мотивация. Вие се противопоставихте, вие и вашите съмишленици, срещу една огромна лъжа, която се опитва да я прокарва самата македонска държава. И вашата позиция, която слава Богу беше отразена от така сравнително голям брой български медии, ви моля все пак да изложите накратко и пред нашите зрители. Благодаря ви за възможността да ни позволите да представим клуба в етера на България, защото тук просто нямаме възможност да го направим това. В Македония сме бойкотирани от всичките медии. Да. Много редко се случва някое наше съобщение да излизне в общността. Така да искам, ако може, първо да дам един преглед на това, кой е клуба, идеята за създаването му и дейността. Да, слушаме ви. Българският културен клуб Скопие е сдружение на граждани в Република Македония, учредено на 4 май 2008 година и регистрирано на 21 и 22 май същата година. Организацията има местни клонове почти по цяла Македония, по всички по-големи градове. Скопие, Кичево, Охрид, Прилеп, Битоля, Щип, Струмица, Демир, Капия, Неготино и така нататък. Ето показваме логото на клуба. Да, слушаме ви. Идеята за създаване на сдружението е необходимостта от създаване на промени в Република Македония за толерантност и сближаване между двете съседни държави, Република Македония и Република България. Основна цел на сдружението е промоция и утвърждаване на ценностите на българската култура в обществото на Република Македония. За реализация на тази цел ние вярваме в ценностите на демокрацията, вярваме, че всички граждани на Република Македония трябва да имат еднакви права и свободи и вярваме в мултикултурния концепт на Република Македония и в стремленията за изграждане на едно общество, което ще бъде част от една обединена Европа без граници. Да. Нашата организация първо се утвърждава в обществения културен живот на страната. Имаме план в скоро бъдеще да започнем да реализираме най-различни проекти за съвместно честване на Република Македония и Република България на общо културно и историческо наследство чрез публикуване на книги от областта на литература, проза, поезия, от областта на историята, художеството, както и чрез организиране и реализация на публични дебати, форуми, кръгли маси, лекции, семинари, презентации и така нататък. Вие имате много хубав сайт, господин Младенов. Вашите съмишленици, вие самия поддържате един много добър сайт, в който аз също се включих, както ви е известно. Там виждам много млади хора, много мотивирани хора, които защитават историческата истина, независимо, че е лесно да бъдеш в България, в Македония се оказва, че никак не е лесно. Но аз не мога да не изразя възхищението си от това, което правите, особено от вашата реакция, от вашето участие в издирване на войнишки гробове, участието в различни тържества, те са отразени много добре в сайта на клуба, но и вашата позиция към случая с Спаска Митрова, която беше много ясна, категорична, обективна. Също идеята ви да се построи паметник на загиналите пък на брега на Охридското езеро в нещастния 6 септември тази година. Но най-вече за енциклопедията ми е мисълта. Вие наистина предлагате самите българи от Македония да се включат в съставянето на енциклопедията, а не вече, как да кажа, провалените и провалили се академици от МАНО. Абсолютно. Ние искаме, наша цел е това да го направят наши приятели, близки, които може да дадат свой принос при изработката на нова енциклопедия. Значи, от края некъде на
месец септември експерти по история и международни отношения от Република Македония, които са членове и почитатели на БККС, подготвят конструктивни предложения за демократична енциклопедия, която отговаря на историческата реалност и препоръките на Европейския съюз към Република Македония, както и на стандартите на Съвета на Европа. Всички наши забележки ще бъдат доставени до новата редакция в писмена форма, а ще бъдат препратени до чуждестранните дипломатически представителства и съответните международни институции в Република Македония. Вие правилно обръщате внимание, че в тази енциклопедия се противоречи не само на историческата истина от гледна точка на българското отношение към нашето минало, но и че има смешни, абсурдни твърдения, че Самуил е македонски цар. Въобще цялата история на Македония е написана през призмата на македонизма, на една отречена, вече провалила се доктрина, която кой знае защо в Скопие продължава да бъде на въоръжение. Те нямат, губят си плото под нозете и могат да се държат за нещо. Истината е съвсем друга от тая, което те презентират, и затова се страхуват от това, което ще стане, ако излезне на повърхността правата истина. Много не искаме всичките текстове в енциклопедията, които фалшифицират историята на македонските българи, да бъдат коригирани, така че да съответстват на фактите, установени от всички известни международни историци. Това не е, историята е наука на факти и трябва просто да се погледнат странните, енциклопедиите на по-големите държави. Истината е там. Вие вчера много правилно подчертахте в вашето интервю пред агенция Фокус, че наистина в никоя енциклопедия няма да се срещнат тези абсурди, които ги пише в тази енциклопедия на Мано. Какво предвиждате как следващи стъпки в тази посока? Значи от медиите в Македония и посебно от телевизия А1 разбрахме, че и други организации подготвят предложения за поправки в енциклопедията. Ние, освен нашите предложения и корекции до ръководството на МАНО, медиите и дипломатическите представителства, ще изпратим и CD копия от Алманаха Македония, за да улесним работата в подготвянето на новата енциклопедия. Много от това, което смятаме, че трябва да бъде част от енциклопедията, е направено още през 1931 година. От страна на редакционния комитет, съставен от 3 македонски българи: Илия Иванов, учител от Прилеп, Александър Развигоров, учител от Шлип, и Димитър Ризов, учител от Битоля, който по-късно става и български политик и дипломат. Да. Аз ви благодаря сърдечно за това включване. Ние ще следим темата и така си запазваме правото при ваше съгласие да ви включваме, да направим дори едно предаване по-нататък. Много ви благодаря лично на вас за помощта, който ни давате, и на всички, които помагат и на сайта на клуба, и с морална поддръжка, подкрепа и така. Аз мисля, че е дълг на всеки българин да се подкрепяме помежду си и особено за тази изстрадала българска земя Македония да даваме каквото е възможно на всеки му според силите. Благодаря ви още веднъж, господин Младенов, и успех по-нататък. Няма да оставим нещата така, както ги мислят академиците от МАНО и всички фалшификатори на нашето минало и на нашата същност като българи.